в българските медии излезе вече информация. Групата на социалисти и демократите реши да натовари една алтернативна тройка да се занимава с въпросите на Гърция, в смисъл да помисли за алтернативите, които стоят пред Европейския съюз за помощта на гръцката държава в тази тежка икономическа криза. Това, което имаме в момента, е една така наречената официална тройка, Европейския съюз, Международния валутен фонд и Европейската централна банка. Виждаме, че това, което се случва в Гърция, не е най-доброто. Единствено, усилията се съсредоточават върху намаляване на разходите. 20% са намалени бюджетните разходи в Гърция за две години. Дефицита на първичния баланс е почти ликвидиран, което значи, че ако не плаща лихви, гръцката икономика може сама да се възстановява, сама да си обслужва нуждите. Много е голяма обаче политическата нестабилност и няма никаква обществена подкрепа за мерките, които се приемат. Една от причините е, че те са изцяло фискални, без да се дава реалната рецепта за това, което трябва да се случи, а то е преструктуриране на икономиката и на обществения сектор. Преструктурирането няма как да стане само с намаляване на разходите. И втората причина е липса на яснота. Европейската тройка непрекъснато дава предложения, които са много тежки, и казва, това не е последното, ще има още по-тежки мерки, ще видите кога. На практика гръцкото общество няма виждане, няма възможност да види развитието си по-далеко. Младежката безработица вече стига 50%, безработицата в страната близо 30%. Това, което се случва по гръцките и по латинските улици, не предвещава добри дни за страната. Ние смятаме, че има и друга политика. Разбира се, преструктурирането трябва да се случи, ограничаването на разходите трябва да се случи. Гърция ще преживее тепърва тежки моменти, но тя трябва да бъде подпомогната не просто с пръчката европейската, а с подпомагане за преструктуриране на икономиката, преструктуриране на публичния сектор и търсене на широка подкрепа. След две седмици ще пътуваме с моите колеги. Това са Робърт Гьобелс, 15 години е бил министър на икономиката на Люксембург, и Елиза Ферейра, която също е един от икономистите в нашата група, била и министър в португалското правителство. Целта е да обсъдим, да предложим не чудеса, не магически мерки, а уточняване на европейската програма, така че тя да бъде насочена не само към фискални ограничения, а и към преструктуриране и стимулиране на икономиката и търсене на по-широка обществена подкрепа за това, което предстои в Гърция. Разбира се, и повече яснота. В момента единственото, което се случва, е нагнетяват се антиевропейски настроения и реформите в Гърция няма как да върват без инвестиции, без политическа сигурност, с висок политически риск и без някаква перспектива за по-нататъчното развитие на страната. С тези неща ще се занимаем, надявам се до един месец да излезем с доклада.